Нищо, няма значение. Вървеше тя. И си скачаше там си нещо. Снайпериста се готвеше да стреля с пушката и той стреля. И тя изведнъж беше простреляна. Откъде предполагате, че е стреляно? Там стрелна, понеже не вижда всичко напрямо. Така е, идеално. Мислим, че ето там, скоро така да се стреля. Ще отидем там, за да проверим. Тръгваме към местопрестъплението. И стигаме до местото, откъдето е стреляно. Предполага се, че от тук някъде е бил нападателя, ето където се качва агент Дани. Гледаме, тук има някакви търготини от куршуми. Така. Ето виждаме, че се вижда пряка отвод там. Така. Стой, тичаш! В момента звъни на полицията! Има стрелбавец! Нападенти! Дай, полиция! Полицията иска тук, зад колите! Атакувай го! Тръгвай! Тръгвай! Стой! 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 В момента полицая седи и се крие зад колата. Нашия детектив е тук. Стой сега! Стой сега! Давай! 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 Тя стреля! Давай! Оцеляне в рамото! Той бяга! Какво е това? Детектив Дани, какво ще правиш? Гони го полиция! Детектив Дани, тичаш! Той тръгва надолу и ще вкарите! Пала! Пала! Ръцете зад гърба, нещастнико! Ръцете зад гърба! Давай, Мършо! Тръгвай натам, ръцете зад гърба! Отиваш на съд! Не се крий, сотаняк! Няма къде изяеш! Съдията идва! Стой тук, стой, стой! Ето го, съдя. Казвай съдя. Къде съм? Съдя си. Този... Невинен съм! Този простреля полицай си. Не съм, невинен съм! Седи там. Мире, сопри го. Невинен съм! Седай, ти казвам. Седай, ти казвам, бе. Защо го се стреля? Не съм била! Натопили са ме! Имаш ли брат или сестра? Имам! Какво? Брат! Близнаци ли сте? Да! Възможно е да е било и брат му. Казвай, ще проведем разследване. Ще проведем разследване. Дали е бил брат му или той. Първо трябва да намерим оръжията му. Няма да това. Първо трябва да намерим оръжията му и ще намерим от печата си. Няма да За сега си свободен. Нямаме достатъчно доказателства. За сега си За свободен. сега си в ареста. Абе, до сега свободен бе. Не бе, в ареста е. Ако бе. Тук ще е ареста, ти си не правя. Отваря. Влизай вътре му съм живота. Влизай. Влизаме. Излизаме. Не посягай! Добре. Чекай, връщаме се на местопрестъплението. Ето го яве. Виждаме снайпера, че там. Дани го взима с... Ръкавици ми дай. Нямаме ръкавици. С ръкаво. Так. Така. Взимаме го и го носиме на някаква масичка. Така. Сложи го на асфалто. Чекай. Слегваме. Ето Така нещо правим. Тук с ултравиолетова сняга.
тук има отпечатъци. Паляме ги с листче. Така. Ето ти отпечатъците. Сега пусни ги на компютъра да ги снеме. Андрей, си играйте. Анализира в момента, както виждате. Има съвпадение. Казва се Ибрахим Чакаров. Да го открием. С мене, детектива плюс полицаите 2 и сега открихме... Ти го казваш, а? Открихме местоположението на взет му брат Близнак. И сега отиваме насам. Тръгваме. Папа, сядо! Това е папа Адриано! Това е папа Адриано! Ето го там! Той се опитва да избяга! Нека пъския се треба с гаравката, бе! Гонят се! Те се гонят! Той се спъва и пада! Запаля го! Те е на земята! Полицаят крепел туш! Давай, тръгвай, мръсно живот! Няма да те бориш, ти си сня! Уцели го кръко да ме мръда! Аха-ха! Прострелям с кръка го петово! Тръгвай надолу! Братко, пак си се натопил, като съм пияница. Пак не трябва да му натопяш, като ти убил някакви момичета. Аз не съм виновен. Откъде знаеш, че съм ранил полицайка? Откъде знаеш, че са убили полицайка? Ти сам се прецака, мръсен животно. Не се прецака към мръсен животно, ти си виновен. Ти си бил, сам си стане. Сега си полицая го води. Той разгледа случая. Така, водиме го. Ето там е затвора. Карайте го тук. Да ми казва. Затворих, бе! Излизай! Така! Полицай Андрея отива! Айде! Тръгвай! Отивай! Айде! Отивай! Бащай го! Иска, не може да я. Отивайте! Ето там! Води го! Ето тука! Те там! Бутни го на коленцето! Падай, ти казва, падай! Сега, чекай бе, ти мини зад него, сега ще го бие. Той е осъден на смърт, така. Те тук отил, да умре.